Студентски град сме, стар приятел. Да видите какъв бартер правим интересен. Секунда само. Давам му Suzuki Air 400 диференциал, с диференциалче. И той ми дава XT 90, кое беше това? 93-4? 94-та с и 6-та и 4-та с регистрация като ново моторчето и едно KTM 125 за 2005 година. Топ състояние с двете. Въртиме си бартери с приятели постоянно. Няма проблем. Който каквото иска да ми звъни, правя бартери, кросови АТВ-та, някой лев доплащане евентуално, за да е интересно. А пък и по-лесно така се работи. Особено на кризите. На кризата, докато мине с парите, с еврото, тегаво. Със здраве се кара АТВ-то, ние със здраве да много ги продадем по-бързо. И така, чао-чао.